Добър вечер, скъпи брати и сестри. Добре сте дошли в молитвения дом. В началото ще изпеем песента от Табото. Нека се помолим. Господи Исусе, благодаря сме ти за тази молитвена седмица, която си ни дал. Моля те сега да отговориш на всеки, Господи, на молитвите. Бъди с нас, Господи, ръководи ни и ни прости. Амин. Скъпи приятели на Бога, добре дошли в молитвения дом на всички. Повечето от нас знаят, че има младежка пролетна молитвена седмица. Когато се подготвях през седмицата, викам: Господи, защо не беше да бъде месец на молитвената седмица? За един месец да бъдем така. Но тя е 7 дни. Знаете ли, срещали ли сте стихове в Библията, дето пише: и извикаха към Господа? Тази седмица ние трябва какво? Нашите молитви да не бъдат само така формални и нещо, но да извикаме към Господа. Защото в ръцете на Бога е живота ни. Защото в ръцете на Бога е бъдещето. Настоящето. И ние трябва да извикаме към Господа. Това е молитвената седмица. Да се обърнем към Бога. Говориме за плода на духа. Прекрасен стих в Галатяни 5 глава. И ние именно тази вечер ще говориме за благостта и щедростта на Бога и Неговата милост. Така че нека да бъдем внимателни, да разбереме какво Бог говори в това четиво и така нека да започнем. Покарвам първия четец. Айде, сестрички, заповядай. Стефи, нека да ни прочете първата част.
живител на благодат и милосърдие. Исус знае, че неговото служение на земята скоро ще приключи. Иска да остави нещо след себе си, което трайно да промени света. В продължение на 3 години той е живял сред хората и им е показвал добротата и благодата на Бога. Бил е състрадателен, мил, изобилно щедър, гостоприемен и приобщаващ. Той е преминал през селата и изцелявал всичките им болни. Нахранил е 5000 души, които докато не се наситят и не остават още 12 големи кошници, които да занесат у дома. Превърнал е десетки литри вода в сватбено вино, много повече от необходимото за празника им. Търсил е хора, намиращи се в различни видове затвори, страх, психични заболявания, зависимости, социална изолация и ненавиждащи самите себе си. Е ги оставил, за да преживеят здраве, радост, мир и любов. Исус е направил всичко възможно, за да изяви Божията любяща милост. Но неговите ученици все още се борят кой е по-великият и гледат презрително на езичниците, децата, жените и социално непригодните. И така, той решава да им остави шепа за помнящи се истории, знаейки, че един ден скоро тези груби и зрели мъже ще бъдат преобразени от Светия Дух и ще променят света със своите думи, доброта и любяща благост. Една от историите, които Исус подарява на последователите си, е за пастир, който има стадо, овце и кози. Матей 25 глава от 31 до 46 стихове. В неговата история козите живеят за свое собствено удоволствие и през ум не им минава да забележат нуждите на околните. Така че не са си мръднали пръста, за да облекат страданието им. Овците са тези, които живеят безкорисно. Да бъдат мили за тях е толкова естествено, че дори не могат да си спомнят кога за последно са помагали на другите. Овцете споделят своята храна, дрехи, дом и любов. Те правят всичко възможно, за да посетят болните и затворниците. Те са кротки и любезни в света и живеят щедро спрямо другите, защото осъзнават колко щедър е бил Бог към тях. Пренасят Божията любов към живота на страдащите. Избират да вършат правилни и грижовни дела. Те са мили и благи. Друга история е тази за добрият самарянин. Лука 10 глава от 25 до 37 стих. Той живее на практика щедростта, страдателната и любяща доброта на Бога. Когато вижда един ранен непознат от различна етническа група и живяващ отчаяна нужда, съвременни изследвания на благодата подчертават няколко важни съставки за страдателно действие. Да имате очи, сърце и ум отворени, за да забележат нуждите на другите. Да сте убедени, че сте тук, за да промените положението и да забележите някаква нужда и да поемете отговорност за действията си. Да изслушвате историите на хората, нуждаейки се от помощ, и да ги питате коя е най-голямата им нужда. Или да прецените ситуацията за най-сериозните нужди, ако човекът не може да говори. Да направите всичко възможно, за да облегчите страданията на човека или да му помогнете да намери достъп до по-добра помощ, отколкото бихте могли да му предложите сами. Благодарим за това, че момичето застана пред нас и ни прочете първата част на четивото. Цяла седмица мисъл една, която не се отделя от мен. И знаете ли, трябва да благодариме на Бога за времето, което прекарваме с Него. Това е най-ценното време от живота ни. Това е най-необходимото време за всички нас. Време да прекараш с Христос. Независимо къде. Дали в църквата, дали със Словото, дали в някоя група. Времето, прекарано с Христос, е най-необходимото и важното за всички. И ние трябва да се радваме, че сме тук сега. Не сме някъде на друго място. Присъствието на Бога. Спомням се преди години, когато имахме молитвена седмица, тук столовете бяха толкова разредени. Може би и брат Бисер се сеща, някои други,
Но сега Бог излива Божията благодат. Обърнете внимание, че Бог ни дава прекрасна благодат и милост от небето. Всяка събота вечер се чудиме как да събереме хората, нашите приятели на църквата. Всичко е пълно и претъпкано. Тази вечер също е препълна на нашата църква. Да бъде слава на Бога за всичко това. Когато трябва да говорим за доброта, за благост, за милост, какво бихме казали, какво бихме си помислили първото нещо за Христос? Четвото обхваща и казва, любовта на Бога е толкова голяма. Земният живот на Христос, прекарал тук на земята, неговия живот беше свързан и цяло с какво? Да бъде в помощ на другите, нали така? Бог е добър към всички, без изключение. Бог е милостив към всички. Бог заслужава ли да му благодарим за всичко това? Бог е велик и славен. Божията милост е голяма. И с четвото обхваща и казва, помагаше на бедните, на страдащите, на болните. Как казва, нахрани с 5 хляба и 2 риби, 5000 човека. Любовта и милостта на Бога, именно Исус е олицетворението на доброто. И аз си казвам, Господи, повечето от нас искаме хората да мислят за нас, че сме много добри и много милостиви. Поне така на мен ми се иска, на вас не знам. Да сме такива. И ако трябва да представим и тези прекрасни благи слова на Бога, милостта на Бога в момента е изобилна, голяма. Да бъдеш щедър днес, да помагаш на ония хора, които имат нужда, да подадеш ръка на онзи, който има нужда от теб. Това е четивото, това е Словото Божие. Без плода на духа ние не можем да вървим и да следваме Бога. Това е. Това, което Бог иска от нас, е именно тези качества в християнският характер. Трудно ли е да бъдеме добри? В съвременния свят, дали съвременният човек се нуждае от милост? Да. Има много хора, които имат нужда от твоята милост, от твоята подкрепа и от твоето добро. Обръщайки внимание, искам да акцентирам, че доброто първо е вътрешната нагласа на човека, доброта и милост, отколкото завист, злоба и омраза. Кое е сега по-правилното? Имайки доброта, милост, щедрост към другите, то е заместително тези неща, които ни пречат, които са ненужни тук. И Бог как гледа сега? На лице или как? На сърце, благодаря ви. Бог знае какво има тук. И аз бих казал, трябва да се молиме най-вече за промяна вътре в нас. Не толкова външната промяна. Вътре. И то много усърдно трябва да се молиме. Нека да прочетем и първия стих за тази вечер в Лука 6 глава и там 36 стих. Казахме Лука 6 глава и там 36. Бъдете проче милосърдни, както и Отец ваш е милосърден. Какво каза Христос? Бъдете милостиви. Бъдете добри, бъдете щедри, бъдете справедливи. Прекрасни качества Бог иска да притежаваме, които ще ни помогнат много. Дали, пак повтарям, трудно да правим добро? Не е трудно. Никак не е трудно. И Бог казва, бъдете милостиви. Защото милостта тържествува над ония неща. За такива, казва златния стик, Бог обича света и даде своя син, който вярва и следваме Бога,
без плода на духа е трудно. Трудно е, брати. Затова тази вечер да обърнем внимание на това, което говориме. Всяка вечер се събирам. Търпение, смирение, вяра, милост, доброта. Това е важно за всички нас. Дали понякога, когато някой направи добро за някого или на някой, защото има хора, когато направиш добро на някого, ти очакваш какво? Да ти се върне, нали така? Аз ще му направя добро, ще му помогна, обаче той ще ми върне след това. Разбирате ли ми? Той ще ми помогне па на мен след това. Хайде да прочетеме на същата глава 33 и 34 стих. От Лука 6 глава. Чуйте какво казва Исус, това са Негови думи. И ако правите добро само на ония, които на вас правят добро, каква благодарност ви се пада? Защото и грешниците правят същото. Дай нататък. И ако вземете само на тия, от които се надявате да вземете, каква благодарност ви се пада? Защото и грешните на грешния взема, за да вземат назад равното. Ето това, което говоря преди малко. Исус ни казва това. И казва, ако ти помогнеш на някого, обаче го оправиш с други подбуди, да получиш обратното. Но баже ти казва, нямаш такова нещо. Тоест, ти не можеш да получиш нищо в благодарност. Тоест, когато правим добро на някого, или проявиш милост към някого, не очаквай да ти се върне. Просто дори може да не получиш дори една благодарност. Спомням си един пример. Не съм помогнал на този човек. Понякога поставяме неправилна преценка за някои хора, които се нуждаят да им помогнеш. Какво се случи преди 2-3 години? Тук хранителният магазин, Фантастико, го знаем всички. И заваля силен дъжд. Излизаме от магазина с моята жена и точно в този момент виждаме един човек пада на пешеходната пътека, на главното движение. Казвам ви честно, колите фърчат, никой не спира, никой не го интересува. И моята жена казва, бе, отиди да му помогнем на този човек. Обаче в момента, когато тръгнах на пешеходната пътека, спря една много луксозна кола, един джип голям. От нея слезна едно младо момиче, облечено с кожени хубави дрехи, много модерна. Обаче тя се опита да го вдигне от пешеходната пътека, не може. А отивам и го вдигаме заедно с нея. Колите отляво, отясно, всичко пибипка, ние сме дъжвали силно. И отидехме на тротоара и аз сега малко така грубо към него. Абе викам, що не се засрамиш, бе, ти се напи като такова, бе, човек. И аз останах впечатлен, човека или е пиян, или е другиран. Човека нищо не ни казва. Вика, закарайте ме, дойди къде си. Закарахме го до едно кафе, той слезе с нас. Аз смясам момичето и той. Вика, аз не живея тук. Абе, викам, ти на глупав ли не правиш? Закарайте ме, вика, в болницата. И ние се погледнахме и той вика, слушайте, аз не съм пиян, нито съм другиран, аз съм, казва, прилептик. Той става му лошо на човек. И ние се погледнахме с това момиче, не се познаваме, за първи път се виждаме с нея. И викам, сега ако го закараме до болницата, че питат какво стана, па вие бехте такива. И момичето вика, не, остави на мене, качвай се. Отидехме до спешното отделение и той знае дори кого да се извикат, кой лекар. И наистина извикаха лекара и си остана той. Сега, защо ви казвам този пример? Защото понякога ние ще поставим погрешна наша преценка за някой човек, който примерно има нужда от теб.
Както при моя случай. Аз си казвам, даже се ядосах, викам, това се е напил, аз ще ходим да му помагам. Тоест, когато има нужда човек от помощ, от подкрепа, направи го. Ние ще минем през различни изпитания. Ще бъдем поставени на такива моменти, където Бог ще види дали наистина сме готови и сме решили да помогнеш на някой. Да бъде слава на Бога за това, че Той ни дава една увереност в пътя, от който вървим всички сега. Плода на духа – милост, благост, щедрост, доброта. Ако погледнем, Исус казва една притча, нека да намерим в Матей 10 глава, т.е. Матей 25 глава, където Исус ни казва едни прекрасни примери, една много хубава история, която е валидна за всяко време, без значение кое е времето. Така. А когато дойде човешкия син в славата си и всичките свети ангели с него, тогава ще седне на славния си престол, давай нататък, и ще съберат пред него всичките народи и ще ги отлъчи един от други, както овчарят отлъчва овсете от козите. И ще постави овсете от дясната си страна, а козите от лявата. Тогава царят ще рече на тия, които са от дясната му страна. Дойдете вие, благословени от отца ми, наследете царството, приготвено за вас от създанието на света. Защото огладнях и ме нахранихте, ожеднях и ме напоихте, странни бях и ме прибрахте. Гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ме споходихте. Още малко. Тогава праведните в отговор ще му кажат: Господи, кога те видяхме гладен и те нахранихме, или жаден и те напоихме? И кога те видяхме странник и те прибрахме, или гол и те облякохме? И когато видяхме болен или в тъмница и те споходихме? А царят в отговор ще им рече: Истина ви казвам, понеже сте го направили това на един от тия най-скромни мои братия, на мен сте го направили. Сега Христос ни даме на твърда увереност, когато ние го правим това, и то сърдечно трябва да го правим. На кого го правим? На Христос. Ако ти казва, направиш добро на някого и показваш милост и доброта, Бог казва, че все едно на мен сте го направили. Затова не трябва да подминаваме такива моменти и ситуации. Ако ти помогнеш на някой, Бог ще ни благослови и ще вървиме заедно с него. И горе какво трябва? Пише се сега. Дали сме подминали случая или не? Случая с добрия самарянин. Хайде да прочетем малко от тази прекрасна история. Лука 10 глава. Лука 10 глава. От 30 до 35 стих. В отговор Исус каза: Някой си човек слизаше от Ерусалим в Ерихон и налетя на разбойници, които го съблякоха и нараниха и отидоха си, като го оставиха полумъртъв. А случайно някой си свещеник слизаше по път и като го видя, замина си от срещната страна. Също един левит, който стигна на това място и го видя, замина си от срещната страна. Но един самарянин, като пътуваше, дойде на мястото, дето беше той, и като го видя, смили се. Приближи се и превърза раните му, като изливаше на тях масло и вино. После го качи на собственото си добиче, закара го в една гостилница и се погрижи за него. До тук.
добрия самарянин. Първо, кои хора минаха и видяха случая? Свещеникът и левитът. Какви хора беха те? Вярващи. Епа, вярващи. Служеха в храма. И какво направиха? Видяха човека, легнал, има нужда от помощ и минаха от другата страна. Да, имаше проблеми тогава. Самаряните не бяха желани от юдеите. Това е примера сега за нас. Независимо кой е човека, независимо какъв е, когато има нужда, отиди и помогни. Днес може би добротата се счита за наивност, но не е така. Много хора ще ни кажат, той е глупав, той е наивен. Но когато ние се проявим както трябва, Бог вижда всичко. Бог може и знае всичко. Така че много е важно да имаш добро сърце. Самарянина беше такъв човек. Имаше добро, милостиво сърце. И казва, отиде, помаза раните му, помогна му, дори го качи на собственото си добиче и го заведе къде? До гостилницата. Дори остави там и повечко пари, ако нещо казва този странник, издиви повече, аз ще ти платя. Имаме голяма нужда от такова, от такъв характер. Това ще да кажа по-нататък в темичката. И сестрема ми изпревари, ще го кажем. Ако можеш да правиш добро, а не го правиш, какво е? Грях ти. Не може да следваме Христос по друг начин. Бог да ни помогне и да ни благослови. Така, сега ще изправиме и ще изпеем песен номер само първия куплет, след което ще се помолиме с няколко човека. Първи куплет на 138 песен. Сега ще се помолим с трима от нас, кои да бъдат. Брат Румен, ето тук отляво на Илюда, помоли се, братко. Брат Иван, да се помоли. И Любчо отзад. Айде, брат. Велики самогъщи Божие, ето си издигам моя грешен глас към Теб, да благословиш църквата си, Татко Исусе, да благословиш молитвената седмица, да благословиш нуждащите, Татко Исусе, колко може повече хора да те приемат. Нито един ден лист от книгата на живота, Татко Исусе, и бъде всичко чрез Твоята Божия воля, не моята. Амин. Амин. За това, че сме в молитвена седмица, благодарим Ти за това, че настъпи пролетта. Ние те молим пролета да настъпи в нашите сърца. Направи ни добри, направи ни милостиви, защото само по този начин може да видим Твоето лице. Жалко, ако се заблуждаваме и се залъгваме, че с нашите лоши характери и нрави ще наследим небето. Направи ни Ти добри, Господи, защото ние не сме. Признаваме пред Теб, че сме егоисти, че сме алчни, че сме нетърпеливи и искаме само ние да бъдем добре.
помогни да раздаваме благата си на ближните. Ти можеш да ни дадеш такива сърца и молим те да го направиш. Ние сме неспособни и признаваме пред теб нашата немощ и нашия грях. Затова те молим, отнеми товара ни, дай ни сърца да помагаме и да бъдем щастливи от това. А за всичко останало ти се погрижи, защото си верен. В името на Исус. Амин. Татко наш, благодарим ти, че си благоволил да достигнем още една пролетна молитвена седмица. Сега те моля, Татко, да ни дадеш от духа на плода си. Моля те, нека ги притежаваме, за може да те следваме винаги. Татко, ние без тебе сме нищо, затова те молим, нека духът ти не води и да бъдем твои последователи, да бъде волята ти на всичко. Амин. Благодаря ви, нека да седнем. Сега ще чуем втората част на четивото, затова поканвам Саши да ни го прочете. Заповядайте. Добрият самарянин прави всички тези важни неща, за да спаси живота на ранения мъж. За разлика от тях, свещеникът и левитът виждат нуждата, но пренебрегват човека и не правят това, което е благо и милосърдно. Бог обича всички хора еднакво. Той иска всеки да изпита неговата невероятна милост и благост. Но сърцата ни трябва да бъдат преобразени от неговата състрадателна любов, така че да можем да бъдем неговите очи, уши, уста, ръце и крака и да предаваме неговата любов към този съкрушен свят. Бог копнее да сме мили един към друг, защото цялата милост на света започва в неговото любящо сърце. Той ни е създал да живеем в любяща хармония един с друг и когато сме добри към другите, хормонът окситоцин се освобождава както в нашите мозъци, така и в техните. Когато се грижим за другите и когато другите се грижат за нас, този удивителен хормон ни кара да се чувстваме още по-състрадателни, спокойни, радостни и любящи, а също и по-малко тревожни. Помага ни да слушаме по-добре и да бъдем по-съпричастни. И колкото по-добри ставаме, толкова по-малко конфликти имаме. Добротата може дори да облегчи депресията, тъй като разпръсква нашата радост от живота към другите. Обединява хората, дава им надежда, утешава ги и ги кара да се чувстват обичани и специални. И дори най-малката доброта може да се разпространи далеч и да промени много неща. Помислете за вдовицата от Сарепта. Любезно споделяше това, което според нея ще бъде последното и парченце хляб с гладния Илия. И за сунамката, която построява свободна стая на покрива на къщата си, за да може Елисей да има място, където да се подслони и да се чувства уютно. Помислете за Тавита, изработваща красиви дрехи за вдовиците и сираците, за да възстанови достоинството им. И за Мария и Марта, които редовно отварят дома си за какафонията около Исус и цялата дозина уморени и гладни ученици. Всяка от тези истории за доброта е включена в Библията, за да им вдъхнови. Всяка история е пример за хора, които се държат като овце. Хранят гладните, проявяват гостоприемство към бездомните и изработват дрехи за тези, които се нуждаят от тях. Но колкото и да е невероятно в техните истории, е почти скрита една обща нишка. Нишка, която ги свързва с притчата за овцете и козите. Всяка от тези жени преживява възкресение. Жените, които помагат на Илия и Елисей, преживяват възкресението на синовете си. Мария и Марта се събират отново с възкресения си брат Лазар, а Тавита е съживена, за да може да продължи да помага на нуждаещите се хора около нея. Бог цени нашата чистосърдечна доброта, нашето състрадателно желание да направим най-любящото дело пред лицето на човешкото състрадание. Как можем да бъдем като добрите овце и добрия самарянин днес? Как да изберем да бъдем мили към всеки, когото срещнем, така че да вкуси и да види, че Господ е благ? Как да отворим сърцата си за щедростта на Божията любов към нас? И как, когато позволим сърцата ни да бъдат изпълнени с Неговата състрадателна любов спрямо нас,
ще можем да покажем на другите, че Бог ги обича с толкова голяма любов, че никога няма да могат да изчерпат. Защото в крайна сметка, това, което наистина има значение, е начинът, по който сме споделили Божията доброта и любящо благост с всеки срещнат. Амин. Скъпи приятели, наистина Божията любов е много голяма. Докато нашите брати от апаратната ни покажат самия стих в Галатяни 5 глава, 22 и 23. И ще го прочетем, да се припомним онези важни неща, които ще ни помогнат много, както в живота, така и в духовните изпитания. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост и милост, за което говорим тази вечер, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Против такива неща няма закон. Върни първия стих, 22. Сега искам да ги прочетеме внимателно и да си кажеме всеки за себе си. Колко от тях аз притежавам? Аз ще кажа за мене си. За вас не мога да кажа. Те са 8 неща. И Бог ни пита сега тази вечер. Колко от тези неща, от плода на духа имаме? Като погледна тези неща, 2-3 неща. А Бог казва, това трябва да го имаме всички, плода на духа. Плода на Святия Дух. Да бъдем кротки, да бъдем смирени, търпеливи, милостиви, добри и верни на Бога. И да обичаме другите, както себе си. Това казва Христос. Обичай ближния си, както себе си. Или с други думи, не трябва да бъдем груби към хората. Не можем. Каквото и да става, каквото и да прави, Бог каза, прояви търпение, милост, разбиране. Христос точно това правеше. И ни даде един прекрасен пример. Беше винаги с хората. И им помагаше и се грижеше за всяка нужда. И Бог казва, обичай ближния си, както себе си. Не знам, може би е трудно. Но Бог ни поставя като въпрос. И ако всички тези неща нещо не ни липсва, от тази вечер да се молим. Да кажа на Господа, Господи, липсва ми търпение. Липсва ми да бъда добър към другите. Всички тези неща Бог ни потиква и ни казва, трябва да се молиме за вътрешна промяна. Вътре, ето тук, каквото е важно за нас. Хората от света очакват от нас да бъдем такива. Много пъти съм говорил с хората. Очакват от нас. И Бог да ни помогне да бъдем такива. Исус казваше в притчата, когато го направиш на някого, ти го правиш на мен. И казва, Бог ще ги отлъчи, както козите от овците. Онези, които са правили тези неща, ще наследят вечен живот и спасение. Но онези, които не са, Бог казва, ще бъдат отлъчени, както овчаря отлъчва козите от овците. Прекрасни примери, това са думи на Христос. Притчи поучителни за всяко време, без значение. Словото казва, и всяко дадено добро откъде ще дойде? От Бога на светлините. У когото няма нито промяна, нито измяна, нито лъжи. Така че трябва да молиме Бог за всички тези неща. Исус ни дава пример и ни казва, ако само с думи си говориме, а в действителност нищо, нищо не можем. Трябва действие. Трябва да постъпваме като такива.
Това, което на Библията ни представя, засегната е тука довицата от Серапта, нали? Какво беше направила тя? Да спестиме малко от времето стиховете. Нахрани Илия, пророк, Божий пророк, и тя, жената, се плашеше дали това, което го има като последно, ще стигне за нея и за сина и за Илия. Ето това е, когато правиме милост и доброта към някого. Сега лесно е, ако го правиме, когато джобовете са ми пълни. Нали? Обаче, когато на тебе нещо не ти стига и ти трябва да помогнеш на някой, ето това е примера. Да дадеш тогава, когато и на теб не ти стига достатъчно. Но иначе ми е лесно, примерно, имам вкъщи или доста пари или в джоба и видим някой нуждае си, но когато и на тебе не ти стига, и на тебе не ти е достатъчно това, и тогава да дадеш, както в случая вдовицата от Серапта, тогава Бог ще го оцени. Повярвайте ми в това. Коя ръка е по-благословена? Която дава, нали? Тази ръка е благословена. Отколкото когато взимаш. Това е примера, който Бог ни казва, че дори когато помогнеш на някого и ти го правиш в името на Бога, в името на милостта, която Бог ни учи, да изобисва в нас Божията любов към близките ни, към комшиите ни, към приятелите ни, към колегите дори. И тогава Бог ще го оцени твърде много, когато ти го правиш и аз сърдечно, от все сърце. Защото понякога човешкото в нас се обади. Е, сапа и дали ще ми стигнат парите, дали ще изкарам до заплата, до като вземеме пари до петък. Бог няма да ни остави. Бог ще направи чудо. Бог ще ни подкрепи. Когато го правиме, именно в такива моменти. Всяко нещо, което Бог ни учи и ни наставлява в пътят, и ние трябва да се стараем да вървиме по истинския път, който Бог ни представя. Нека да отворим Псалом 145 и там 9 стих ще прочетеме. Псалом 145:9, докато го намират моите братя, ще прочетеме от четивото едно много важно нещо, което ми направи силно впечатление. Да направите всичко възможно, за да облегчите страданията на човека или да му помогнете да намери достъп до по-добра помощ, отколкото бихте могли да му предложите сами. Значи, ако ние не можем да му помогнем, с други думи, и ти не си в състояние да го направиш, то поне можеш да му помогнеш, да го насочиш къде би могъл някой да му помогне друг. Пак е помощ. Защото Бог вижда всичко. И така, благ е Господ към всички и благите му милости свърху всичките му творения. Бог е добър и милостив към всички хора. Не само към нас. Без изключение. Божията милост е голяма и Бог ни дава благодат. Той е толкова добър към нас, че ние не можем да си представим. И ни помага многократно. И сега Бог очаква точно и това и от нас. Ако казва не можеш да помогнеш на някого, то поне можеш да му покажеш и да го заведеш там, където можеш да му помогнат. Това пак е също подкрепа. Не е нужно само да имаме средства или нещо друго, но Бог знае как и по какъв начин, когато види в сърцето ни, че ти искаш да го направиш. Бог ще намери начин. Но ако както самарянина, левитина, там и свещеника, единия да мине от другата страна и да подмине, да се затвори очите, Бог няма да го одобри. Да?
Ако си затваряме очите в някои моменти, Бог не го одобрява. Затова да бъдем, казва, щедри, благосклонни към всяко добро. Без това, което сега говорим и тази вечер, нека повтарям да се молим от тук нататък, да извикаме към Господа. Ако искаме да бъдем променени от Бога и от Святия Дух, трябва да извикаме към Бога. И не само в такива нужди, във всяко едно отношение, и Бог ще ни води правилно. Защото милостта на Бога трае до века. Милостта е велика на Бога. Бог да ни благослови и да ни помогне да бъдем щедри, да бъдем милостиви, да бъдем добри като вярващи, като Христови последователи. Бог да благослови нас, децата ни, семействата ни. Един ден Бог, когато ще дойде в славата си, ние прочетехме, да ни познае. Да ни познае. Да каже, ето тези са мои. И да бъдем с Него във вечността. Амин. Така. Сега ще изпееме другите комплекти от песента, 138. Се помолиме с някой от вас и ще поканя нашата сестричка Стефи да се помоли. С нейната молитва ще приключим.
се помолим още сестрима от вас, нека молитвена седмица е, и накрая Стефи ще се помоли с нейната молитва, ще приключим. Брат Иван ще се помоли, брат Милчо Ицков, да, и още един. Сами може ли да се помолиш, брат? Айде, сами ще се помоли той. Боже мой, Исус е началника на живота ни, Боже, да го народи пред Теб, моля Те, Боже, да ни простиш на всичките. Сега Те моля, Боже, дай ни от Твоите плодове на духа, които ни листат в нас. Боже, прости ни на всички, остани се с нас и Те моля, Боже, запечатим за вечността. Амин. Боже, святи и праведни, благодаря Ти, Татко, за тази молитвена седмица. Благодаря Ти, Татко, за това, че Ти ни даваш възможност ние да бъдем тук. Благодаря Ти за тези добродетели, защото те са противоотрова на греха, Татко. Благодаря Ти за това, че Ти ни подтикваш ние да знаем тези добродетели и с тези добродетели ние да победиме греха. Моля Те, подготви ни и ни дай желание за това. В името на Исус Те моля. Амин. Слава на Теб да бъде, Боже, за всичко. Благодарим Ти, че и днес ни даде този прекрасен ден. Сигурно някой от нас има страхове, проблеми, неприятности в домовете си, моля Те, молбите, които издигаме към Теб, Ти да ги чуеш, Боже, и да ни помогнеш. Моля Те, Господи, за всеки, който е нямал възможност да дойде, Ти протегни Твоите пробойни ръце над него, Господи, го благослови. Моля Те сега, като излезнем от тук, Господи, да почувстваме Твоя свят дух, Господи мой. Моля Те, изпълни сърцата ни с любов и мир. Амин. Татко Небесен, благодаря Ти за всичко, което правиш за нас. Благодаря Ти, Боже, за тази молитвена седмица, която ни подари. Моля Те, Боже, благослови църквата си, дай ни святия си дух, пази ни, Боже, Ти бъди с нас. Амин. Поканени сме утре вечер от 7 часа. Нека да заповядаме.